Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В днешното видео ще говоря за една поредица, която започвам. Тази поредица от видеа касаят това какво е човека като личност, не като биологично тяло само, но че човек е личност и личността на човека се крепи и се състои в това, че той е три компонента. Че човек е дух, душа и тяло и личността е в духа и в душата, най-вече в духа. Човек на първо място е дух, след това е душа и накрая е тяло. Човек работи от духа към душата, към тялото. Духът контролира душата, душата тялото. Има изключение, ако духът е бъгнат и е смазан, може душата да контролира тялото. Ако душата е бъгната, може тялото изцяло да ни контролира, да води и да ни води, да живеем много плътски и как да го кажа, естествен живот и да сме хора, които се водят много от естественото, което не е хубаво и не е както трябва. Мога да дам примери, за да го докажа, но няма това да е сега идеята. Ще говоря много малко за човешкото тяло, ще говоря повече за духа и душата. Човешкото тяло е изградено от много неща, както вие ги знаете, но има три основни части. Ще говоря за тях, няма се фокусирам на това. Ще говоря и за това, че човек има повече от 5 основни сетива и че това не е напълно вярно, че има 5 основни сетива. И ще говоря как те действат. Ще говоря повече за човешката душа. Човешката душа е изградена от три компонента: ум, чувство и воля. Това ще дам пример и ще го докажа. Има цяла наука, която се занимава с човешката душа. Това е психологията. Психологията е наука, която изучава човешката душа. Думата психия значи душа на гръцки, а лого значи слово или знание. И психология е изградена от тези две думи. И има много добра психология, има много хубави неща, има много истина, има добри психолози, има и такива, които не са добри и не казват основни истини, които са полезни на хората. За мен един от най-добрите, може би най-добрият психолог, който е повлиял много добре на човечеството, е Джеймс Добсън. Той учи много верни неща и е много добър детски психолог. Насърчавам ви да го проверите. Ще пратя препратки в това видео, ако ви е интересно, може да го проверите. Той е много добър за детската психология. Ако имате деца, ви насърчавам, прочетете неговите книги. Психическият стрес има огромно влияние над физическия. Ученици са го доказали, че душевният стрес или психическия има влияние над физическото ни тяло и над биологията ни. Много силен ярък пример е на един мой бивш колега, с който сме правили софтуер. Неговия дядо е имал много ниви, много декари земя, които ги обработвал, и когато идва комунизма 1945, му ги взимат и ги пратят в теки за сета и той същата вечер умира в съня си. Това показва, че психическата привързаност към определени дейности, към определени неща, които имаме, много силно могат да ни повлият биологически, дори могат да доведат до загуба на физическия ни живот. И това е нещо, което е много важно да разбираме как действа душата. Понякога имаме болка в нас и смятаме, че тялото ни, то реално е душата ни. Хората, които живеят с разбирането, че са само биологично тяло, те се опитват да го обяснат с някакви биохимични процеси, но това не е биохимичен процес, това е проблем в душата и трябва да се лекува душевно. Затова е хубаво да отидеш на добър психолог, ако имаш нужда, и той да ти помогне. И хубаво ти да си добър психолог сам за себе си. Това е нещо, с което с тия видеа ще се опитам да ви помогна как да бъдете добри психолози сами към вас и да могат да се справят с психически стрес сами. Затова вярвам, че ще ви бъде полезно много това видео. Това е, което ще говоря основно за човешката душа и ще говоря за човешкия дух. Човешкият дух е нещо, което повечето хора, когато се проявява през тях, го наричат, че съвестта ги гризе, че изпитват огризение. Сократ е казал, че когато върши нещо неморално, усеща едно нещо, което го гори отвътре, и това е духа, който го боли и реално създава дискомфорти на душата. Това горене в душата е емоции на дискомфорт. Когато те боли душата е емоцията, когато те болят мотивите е духа. Мотивите на човека са в духа, а емоциите са в душата. Мотивите са нещо, което са много по-трайно нещо и много по-непроменимо.
и много по-здраво нещо, може да се променя. Емоциите са в душата. Душевната болка е емоционална болка, духовната болка е болка на мотивите и е трудно да прави човек разлика между двете. Просто там, където изпитваш повече болка е духа, където изпитваш по-малко е душата. Това ще говоря и ще го обясна в бъдещите видеа и е много важно човек да знае, че на първо място е духовно същество и да живее с чиста съвест. Когато човек постъпва според съвестта си, има увереност, има мир, има радост. Когато човек бива да е воден от съвестта си и живее и се съобразява с нея, има невероятна радост. И най-голямото щастие в духовното е свързано с това да имаш взаимоотношения с хората с чиста съвест и да имаш взаимоотношения с свръхестественото или с Бог и да имаш чиста съвест и спрямо Него. Човек с духа си общува и с Бог, и с дявол, и двете са духовни същества. Ще дам примери за това и ще дам реални случаи от моя живот, с които вярвам, че ще ви помогне вие да разберете, когато има такива моменти. Много интересно, че човек може да преживява духовни неща и да се опитва да ги обясни биологически или душевно и може да се съмнява в това нещо. И е важно човек да разграничава трите. Вярвам, че тия неща, които ще ви говоря, ще помагат да разграничавате трите, да разбирате как вие действате, как вие функционирате, как да имате по-добри взаимоотношения с хората на душевно, на духовно и на естествено ниво. И ви насърчавам, чуете тези видеа. Вярвам, че ще ви бъдат много полезни и че ще ви помогнат и в трите сфери на живота, и в духовното, душевното и естествено да имате по-голямо щастие и удовлетворение. И човек трябва да има и от трите, най-вече духовното, защото на първо място е духовно същество, след това душевното и естественото и човек не може без тези три елемента да бъде щастлив. Човек трябва да има здрав дух, здрава душа, здраво тяло, здрави взаимоотношения в тези три сфери. Така че тези видеа ще ви бъдат много полезни и ви насърчавам да ги чуете. Това е което исках да ви споделя в това видео.